Ето едно гробище от 17 век. Не, колко са хубав. На 26.05.2014 година в Лондон. Под Ла-Манша с автобуса, с вагончета, тип влакче. Пристигнах за първи път в UK. Преди пълното и разваляне. И какво открих? Абсолютно цветна картина на всичките националности. Балтика, Източна Европа, черни, зелени, всякакви. И тук е началото на моята политическа партия. Помагам с еко, зелени оттенки и фракция. Много българи. Руснаци, украинци, всякакви. Точно такива, каквито са предвидени в моята политическа партия. Помагам. Как съм щастлив.